Добър ден на всички от името на нашето жури. Искам да поздравя най-напред всички участници, които имаха смелостта да излезат на тази сцена и които се представиха много добре. Искам да поздравя и организаторите, че ни поднесоха нещо по-различно, по-разнообразно и празника стана много по-богат. Освен индивидуални изпълнители, тази година имаше и групи, дуети, трия, което е много хубаво, защото това е все пак едно ансамблово пеене, което лично аз много уважавам. И както винаги има и награди. Сега ще обявим тези, които получават награди. Най-напред от най-малките, от първа възрастова група. Започвам с третата награда на Преслава Христова. Второ място е за Пламен Иванов. И победителка тази година е Виктория Кусева. Не мога да я снимам. Второ място от вокалните групи: Божидара Черкезова, Ралица Райкова, Дария Камбурова, Сияна Стойкова, Мартина Асенова.